Никога не си забравила този миг? Никога не съм забравила. Аз не съм забравила и моментите, тъй като съм била отгледана. Моите родители бяха възрастни и много боледуваха и двамата. И бях в седмична детска градина и не си забравям. Не забравям и мрежата, през която гледах брат ми, който имаше да ме вижда. Тази мрежа никога не е тази.